Тобиас Морети, Хайнц Вайкселбраун, Волф Бахофнер, Герхард Цеман, и Фриц Мулиар. В австрийско-немския сериен филм Комисар Рекс. Жива погребана. Сценарист Бернхард Шорфел. Режисьор Петър Карпентир. Гюнтер? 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 Какво правиш тук? Обадих се 3 пъти. Ти не вдигна телефона. Не съм го чул. Не може ли някой от служителите да направи ревизията? А кой ще им плати? Размислих. Няма да ходя на почивка. Разбира се, че отиваш. Да, но в момента изобщо не можем да си го позволим. Имаш нужда от това. Да, но... И ти трябва да си починеш. Днес няма да работя до късно. Доколко? Утре заминаваш на почивка, а лятото ще почиваме заедно. Коя съм? Арнолд Шварценегер. Сбърка. Може би брат Пит тогава. Топло, само че пак не позна. Остава ти още един опит. Хайде да я подскажи ми малко. Спомни си за самолетите. Сетих се. Тогава си Том Круз. Отдавна ли чакаш? 2 часа и 3 минути. Баба не ме остави на мира. Трябваше да изям цяла чиния с мюсли. Мюсли, това го ядат само старци, като Шварценегер. Ами обясни го на баба ми. Защо? Баба ти е симпатяга. Да, ще си изкъпя, ако позволиш. Теб те къпах миналата седмица. Рекс, идваш с мен в службата. Боже.
Не мога да те оставя сами за 5 минути. Ако си мислиш, че ще вляза с теб във ваната... Добро утро, Рихард. Здрасти, Рекс. Дано да е добро. Някакви новини? Не, нищо. И слава Богу. Изглежда, че най-после ще имаме спокоен ден. Днес май нямам нищо против. Ти да нямаш нов одеколон. Много силно мирише. Какъв е този аромат? Пак той. Питай него. Какво има, Рекс? Да не си спал в някоя парфюмерия? Не, изтупал се е така заради теб. Не знаех, че си бил толкова суетен. Добро утро на всички. Добро утро. Благодаря. Умирах от глад. Кой мирише така хубаво? Да нямаш нов парфюм? Започвате да ме дразните. Зашеметяващ. Парфюмът ти е зашеметяващ, Рекс. Просто не мога. Разбира се, че можеш. Просто трябва да се упражняваш. И защо изобщо учи математика? Учителката само ни дразни. Ще ти издам една тайна. Никога не смятам сама. Баба ми решава задачите. Дали ще решава и моите, ако я помоля? Разбира се. Ще питам, ако ми купиш нещо сладко. Добре, съгласна съм. Госпожо Кремс, може ли 2 пакетчета бомбони? Тези тук. Изабела, ами ти? 1, 2, 3. Едно, 2, 3. Хайде. Какво има в твоето? Пак само бомбони, а в твоето? Играчка. Дай да си ги сменим. Не обичам плъхове. Нито пък аз. Харесва ли ти? Да. Какво ти се падна? Нищо, само дъвки. Страхотен е, не мислиш ли? Прекалено голям е. Отивам си вкъщи. И аз. Чао. Чао. Хей, ти! Ей! Причинявате и болка. Оставете детето на мира. Пуснете я. Вие? Здравейте, господа. Нося още. Много добре. Време беше. За теб няма повече. Вече изяде 3. Много добре. О, с краставички. Именно. Рекс няма да се зарадва много. Аз обичам краставичките. Ти да, но Рекс... За това на теб съм ти донесъл нещо специално.
И какво е това? Ами касичка за сандвичите. За да слагаш вътре пари. И защо пък аз? Защото ти ядеш най-много. Да, Бьок, отдел убийства. Добре. Да, знам къде е. Ще дойдем. Застреляли се една жена. Рекс. Здравей, Рихард, здравей, Бьок. Да, жената е била застреляна от упор. Отпред. Видях две рани. Едната е в корема, а вторият куршум е пробил далака. Жената можеше и да е жива, ако я бяха намерили по-бързо. Умряла е от загуба на кръв. Кой е намерил мъртвата? Унази монахиня отсреща. Говори с монахинята. Аз отивам до павилиона. Офисът на доктор Кьоних, добър ден. Искам да говоря с доктор Кьоних. За съжаление, в момента е невъзможно. Докторът е на събрание. Мога ли да ви помогна аз? Трябва да говоря веднага с него. Кажете му, че става дума за дъщеря му. Момент, свързвам ви. Вижте пак точка номер 4. Доктор Кьоних, ако обичате. Четвърта точка, да. И 11. Изчисленията ни. Да, 11-та. Търсят ви по телефона. Става дума за дъщеря ви. Спешно е. Дъщеря ми ли? Да ви свържа ли? Да, свържете ме. Да. Слушайте, сега ще го кажа само веднъж. Отвлякох дъщеря ви. Искам до 4 часа да ми дадете 20 милиона шилинга. Иначе няма да видите дъщеря си повече. Ще се обадя след 2 часа. Никаква полиция. Иначе дъщеря ви ще умре. Кой сте ви? Извинете, бихте ли ме оставили сам за момент? Разбира се. Ало, да, Кьоних? Аз съм Изабела. Прибрали се. Не, защо? До колко часа е на училище? До 12. Вече минава един. Знаеш ли къде може да е? Сигурно е при приятелката си, Паула. Защо питаш? Иначе не те грижа много за дъщеря ти. Мамо, моля те, бъди така добра и се обади на приятелката и да видиш дали е там. Добре, ще се обадя. Благодаря. Монахинята я е намерила някъде 5 минути след смъртта й. Нямало е хора на павилиона. Отдръпнете се, моля. Направете място. Хвърлила е цветята. Може да е видяла нещо. Да, или пък се е случило нещо непредвидено. Рекс? Да, какво е това? Спокойно, Рекс. Принадлежи на някоя си Изабела Кьоних.
Разбра ли нещо за Изабела? Не. Паула казва, че Изабела си е тръгнала за вкъщи след училище. Какво се е случило? Коя е тази Паула? Това е типично за теб. Не познаваш дори най-добрата приятелка на дъщеря си. Откъде да я познавам? Какво става? Обадиха ми се по телефона. Отвлекли се Изабела. Похитителят иска 20 милиона шилинга. Явно някой е решил да се пошегува. Тогава ми кажи къде е. Може би са от полицията. Какво правят тук? Я виж онези двамата. Къде? Там, горе. Сега поне знаем, че има някой вкъщи. Ако са от полицията, нито дума за отвличането. Заплаши ме, че ще убие Изабела, ако се обадя на полицията. Не го забравяй. Не искам да рискувам. Добър ден, Мозер, криминална полиция. Здравейте. Вие ли сте бащата на Изабела Кьоних? Да, защо? Бихме искали да поговорим с дъщеря ви. С дъщеря ми ли? Защо? Какво е направила? Намерихме това. Това нещата на дъщеря ви ли са? Може би. Бихте ли я извикали при нас? Още не се е прибрала. Какво се е случило? Бихме искали да й зададем няколко въпроса. Роберт, няма ли да поканиш господата? Помощ! Аз съм тук, долу! Застреляли са жената от павилиона? Боже мили, кой би направил това? Да, нямаме представа. Изабела, познаваше ли тази жена? Разбира се, всеки ден минава покрай павилиона. Каква може да е връзката между убитата жена до павилиона и забравения сак? Трябва да проверим всички възможности. Значи тя не е при приятелката си. Къде би могла да отиде? Откъде да знам? На кино. Как мислите? И аз не знам. Обикновено след училище се прибира вкъщи. Нека ви предложа нещо. Щом дъщеря ми се прибере, тогава ще ви се обадя. С други думи, сега просто не изхвърлят. Колегата ми е доста директен понякога. Много ви моля да ни се обадите. Ще ви изпратя. Довиждане. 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 Този ни излага. Да, но защо? Страх го е. Направо е напълнил гащите. Така е, доста странно се държа. Може би малката е видяла нещо, кой знае. Искам да знам какво си говорят сега горе. Рекс, ела тук. Ела. Сядай. Седни. Стой тук. Убили са жената от павилиона. Ако решат, че и Изабела... Мамо, моля те, стегни се. Не бива сега да се изнервяме взаимно. Съвсем спокойна съм. С какво беше облечена Изабела сутринта? Не знам. Мисля, че с дънки или пък с рокля. Мисля, че беше с рокля. Каква рокля? Не мога да мисля, като ме тормозиш така. Какъв цвят? Синята. Да, май беше синята, която ти купи в Париж.
Отвори! Отвори! Долу! Добре, надолу! Долу! Долу, Рекс! Браво! Супер! Супер! Къде са парите? Защо се бавите толкова? Та вие сте голяма банка. За вас не е проблем да съберете 20 милиона. Добре. След половин час, да. Господин Кьоних, мисля, че трябва да си поговорим. Помощ! Тук долу съм! Помощ! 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 Тук долу! Помощ! Тук долу съм! Помощ! Разбирам как се чувствате, но помислете за риска. Рискът става прекалено голям, ако се включите и вие. Нямате представа с кого си имате работа. Може би похитителите изобщо нямат намерение да пуснат Изабела. Тогава какво? Роберт, би трябвало да съдействаш на полицията. Майко, не се намесвай. Послушай ме поне веднъж. Никой няма да види, че сме тук. Господин Кьоних, можете да ни се доверите. Правили сме го и преди. Ела. Вие ли звъняхте? Да, здравей. Аз съм от полицията и... Всеки може да го каже. Напълно си права. Майка ти или баща ти вкъщи ли са? Баща ми го няма, а мама е на почивка. Разбирам. Ти си Паула, нали така? Приятелката на Изабела. Откъде знаете? От бабата на Изабела. От госпожа Кьоних. Да, кога най-после ще ми отвориш вратата? Ето, служебната ми значка. А откъде да знам дали е истинска? Може и сам да си я направил. Да, май пак си права. Имам и служебна карта, само че... Къде ли е? Всеки идиот може да ги фалшифицира. А какво ще каже за полицейско куче? В нашия бранш човек често е принуден на рационализации. Някой от бившите ви служители заплашвал ли ви е? Някои заплашиха, че ще предприемат мерки срещу фирмата или мениджмънта ни. От тяхна гледна точка е така. Ето кафе, моля. Заповядайте, господин. Как ви беше името? Бьок. Господин Бьок. Роберт, искаш ли и ти? Не благодаря. Задръжте го на телефона. Кьоних. Събрахте ли парите? Да. Как е дъщеря ми? Все още е добре. Какъв цвят е панталона ти? Облечена е със синя рокля и плаче. Ще ви се обадя след 1 час. Да. Моля ви, не й причинявайте нищо лошо. Ако държите на думата си и не извикате полицията, няма да й се случи нищо. Прекалено е спокоен и решителен. Той ли ви се обади предишния път? Да, мисля, че да. Преправи си гласа, но може би сте го разпознали по говора, все пак. Нямам представа. Искате ли да ви пусна запис още веднъж? Да, моля ви. Защо се отвлекли Изабела? И аз не знам защо. Помислих си, че ти ще ми помогнеш. Нали си полицай? Така е. Да ти е казвала Изабела, че някой я е заговорил или подарил нещо? Не даваме да ни заговорят ей така. Рекс, защо яде сладките?
И аз това се питам. Може би му харесват. Може би си му симпатична. Върви си, ти си откачен. Няма да говоря повече с теб. Какъв е този одеколон? Люляк през пролета. Днес май наистина си попрекалила. Татко, представи си какво стана. Здравейте. Имате чудесна дъщеря. Да, знам. Кой сте вие? Мозър, криминална полиция. Какво искате? Искаме малко информация. Изабела, приятелката на Паула. Изабела Кьоних е била отвлечена. Какво? Изабела ли? Имате ли някакви следи? Работим по тях. Добре, до после. Рекс! Намери ли са Сакай? Сака или? Какво искаше да знае този полицай? Къде се разделихме с нея? И дали съм забелязала нещо подозрително на паркинга, мъж или жена? Или някаква кола? И забеляза ли нещо? Мислиш ли, че ще й направят нещо? Не, разбира се, че не. Просто искат парите. Утре Изабела ще се пребере. Ще видиш. Хайде. Побързай. Как така пръстенът на Изабела се е озовал тук? Какво каза? Това е пръстенът на Изабела. Какво прави в колата ти? Сигурно го е изгубила, като я возих последният път. Само, че тя го спечели днес. Той беше в пакетчето с бомбоните. А може би е твоят? Не, на Изабела беше в пакетчето с бомбоните. Може би грешиш. Има хиляди подобни пръстени. Ключът за вратата е от теб, нали? Да. Успех в балета. Това е пръстенът на Изабела. Предложете му някой друг да предаде парите, а не вие. Просто му кажете, че един от служителите ви ще дойде. И ги пратете по мен тогава. Дума да не става, това е моето дете. Ще се справя сам. Спокойно. Кьоних. Точно след час ви чакам с парите до църквата Кралс Кирхе, до лявата колона. Предупреждавам ви, видели полицаи? Дъщеря ви ще умре. Ако се случи нещо с дъщеря ми, бял ден няма да видите. Няма да се показваме, докато предавате парите. Ще нападнем, след като ви върне дъщерята, обещавам. Какво правите? Чрез предавателя винаги ще сме във връзка с вас. Не искам. Ако похитителят го забележи, сигурно ще превърти. Не, и дума да не става. Решението е ваше. Какво има? Виж какво имам за теб. И какво е това? Скенер. Може да подслушваш телефона на Кьоних. Много добре. Общо 65.
Къде сте? Пред Карлскирхе, както казахте. Как е дъщеря ми? Може ли да говоря с нея? Когато ми дадете парите. Сега идете до павилиона на Ото Вагнер. Нова позиция, павилионът. Прието. Нова позиция, павилионът Ото Вагнер. Нова позиция. Прието. Да. А сега пресечете улицата в посока Кановштрасе. Там ви чака такси. Нова позиция, Канова штрасе, Хьолерер. Кьоник се качва в такси, ела насам. Качвайте се. Хайде, червеното такси отпред, дай газ. Спокойно. Сложи парите вътре. Кога ще мога да видя дъщеря си? Хвърли парите вътре. Слезте с куфърчето без да ви забележат. Ще ви се обадя след 10 минути. Моля ви. Умолявам ви. Върнете ми я невредима. Слизайте! Бихте ли ми помогнали, моля? Ей, какво стана? Ще се обади след 10 минути. Къде са парите? В таксито. Парите са в таксито. Господин Хьоних, добре ли сте? Ето го. Хайде, направи място. От дяволите. Внимавай, пешеходец! И къде отиде сега? Ай там отпред. Сега ще го хванем. От дяволите. Не може да бъде. Крипо 6 до централата. Издирва се червено такси с виенска регистрация V5267TX в района на Нашмаркт, Карлсплац. Повтарям, червено такси до Нашмаркт на Карлсплац.
Патрул 17 до Крипа 6. Моля, повторете регистрацията. Мисля, че видях колата на площад Штолц. Крипо 6 до патрул 17. Регистрация Виена 5267 TX. Извинете, документите за проверка. Крипо 6 до патрул 17. Наблюдавайте колата и спазвайте дистанция. Повтарям, наблюдение. Какво носите в торбата за буклук? Крипо 6 до патрул 17. Стари дрехи, искате ли да погледнете? Паула, какво ти е? Може ли да остана при теб? Да, разбира се. Колкото искаш. Ела. Ето ти носна кърпичка. Седни тук. Ето, че светът вече изглежда различно. Ще си поиграем ли? Крипо 6 до централата. Штайн! Штайн! Къде е момичето? Къде е момичето? Крипо 6 до централата. Пратете лекар на площад Шилер. Бързо. Штайн! Къде е момичето? Къде е Изабела? Не мърдайте. Лекарят ще дойде веднага. Рекс, какво има? Какво намери? Добре, Рекс, да видим. Къде е Изабела? Какво ти е? Познаха ли вече Изабела? Не. Току-що говорих с госпожа Кьоних. Паула е при нея. И? Каза ли вече? Предпочетох да го оставя на теб, честно казано. Какво стана с Кьоних? Стана му лошо. Хьолерер го заведе от тях. Да, също е отпред. А после го махнете оттам и го закарайте в лабораторията, за да го огледат подробно. Миличка, нищо не си яла. Не съм гладна. Хайде, пи ни поне малко кола. Това е пръстенът на Изабела. Аз го намерих в колата на татко. Благодаря ви, госпожо Кьоних. Паула предполага, че баща й е замесен в отвличането. Намерила е пръстена на Изабела в колата му. Наистина ми е жал за нея. Мозер. Бьок? И? Огледах се в работилницата и в склада на Штайн. Няма и следа от Изабела. Според лабораторията в гумите са намерили следи от пясък. Освен това, следи от бензин и масло със сигурност са от двутактов двигател. Благодаря. Точно такова нещо ти трябва за мотор за мотокрос. Следователят е намерил от същия пясък и в гумите от мотора на Штайн. Моля. Иди при Паула и я питай къде е ходил наскоро баща й с мотора си. Може би тя ще успее да ни помогне. Паула! Паула! Моля те, Паула, събуди се, Паула! Кой си ти? Кой съм аз ли? Да, ами аз съм. Аз съм Карл. Старият, но добър дух на този дом. Аз съм прекалено любопитен. Освен това ходя на мотокрос. Не е за вярване, нали? И ти ли? Веднъж татко ме взе с него. Да, но сигурно само в градината, нали? Не, с татко отидохме в една пустиня. В Виена няма пустини. Да, знам. Не беше във Виена. Някъде около града. А знаеш ли къде точно? Да.
Моля те, кажи ми къде е. Това беше в една огромна яма с много пясък вътре. Огромна яма с много пясък вътре. Значи Щайн не ходил там и с мотор и с колата. Паула каза, че била някаква яма до Виена. Има много наоколо. Тук на изток и тук на юг. Правят състезание по мотокрос. Добър апетит! Напротив, помогнахте ни. От лабораторията казва, че подобен пясък се среща на 2 места във Виена. Тук и тук. Рекс, ела. Ти оставаш тук. Търси, хайде, търси. Да. Какво? Това вече е добра новина. Рекс, ела тук! От лабораторията са намерили борови иглички в пясъка, а тя ги има само до другия пясъчник. Добре, Рекс, спокойно. По-бързо. Дърпай! Хайде да се махаме. Бързо, Рекс! Все още мирише на люляк. Какво? Да. Знаеш ли какво? Имам предложение. Ще ни дойдеш на гости и тогава го къпи колкото си искаш. Имаме много шампуан, нали? Събуди се. Рекс. Позволиха ми да го виждам и да го къпя. Донесох ти нещо. Това е твое. Ще останеш ли моя най-добра приятелка? На това се казва приятелки. Гледахте епизод от австрийско-немския сериен филм «Комисар Рекс». Ролите озвучиха артистите Йорданка Илова, Здравко Методиев, Христо Озунов, Александър Митрев.
Преводач Майя Мавродиева. Тон режисьор Иво Игнатов. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.